Здравейте на всички, аз съм Макс от България. Имаме с нещо, да съм правил клип от толкова. Точно това не качвам толкова клипа. Първо обяснение, което е училище, най-нормално. Изначавам, спирам. Второ обяснение. Имам много домашни. Трето обяснение. Изтрих си домашната програма, и у нас програма. Да снимам на Майнкрафт тези игри. Има Майнкрафт, да. Изтрих си домашната програма. Добре, и това беше обяснение, всъщност клипа ще е... Клипа е къв. Да, си взема само още едно нещо. Както качи този ден клип за връщане, така се извръщам се. Този клип е снимал на училище. Добре. Малко ще изтегля програмата. В момента ще пусна клипа се качва. И... ще се завръщаме. Ще кача този клип. И още един. Чао!